Снимки, фото. Майдиш. Фотодокументация. Така. Това много рядко е фото. Не е. Това какво е? Орих ли? Това е смокиня. Ага, да. Кинята. И голяма къща е. Направили. Майстористи. Тук е ракиджиницата. О, ето го е колко. Усини гащи. И... Макинята. Сега трябва га ще поникне. Да, ще поникне. Ето ги Надежда, и Татяна, и Пегито, и чорбаджията. Айде, чорбаджи, отивай за Агнето. Днеска цветница. И заедно бъде с дървета, да ще бъде с догоре. Браво. Това не са ги ти